А ето в момента слагаме диаметър 90 и ще повторим отново заварката. Ето колко са криви тръбите. Ето момента, в който, както казах, разъваме, за да изравним. И се надявам да се чуе всичко от силния агрегат. Проверка. Още малко му трябва. Дай още малко и тук долу е. И се струва, че отваря, а? Добре, добре. Отново взимаме спирта, който не го пием за нищо на света, а само си почистваме тръбите. Топлия елемент. Чакаме още малко да загрее, понеже бяхме изключили машината. Да вдигне температура. 187, 8, 9, още малко да стане до 120 градуса, до 220 градуса. Продуктово позициониране там долу, няма проблеми. След малко ще заснемем и как се заварява планшът на крайник, как се поставят електромутли. Също така ще покажем и други интересни неща. Ето в момента слагаме топлия елемент и притискаме тръбите. Колегата се измерва времето за нагряване. Ето вече са обърнати хубаво. В момента коригираме лягането на машината и оставяме след обърнатите пуснички, както им казваме, да се нагрее хубаво тръбата от двата края, след което да бъдем да я притиснем с необходимото налягане за необходимия диаметър. В случая вече сме на диаметър 90. Тук съответно и нагряването е по-малко в секунди. Има едни таблици, които може би ще ви покажа на снимка или на края на видеото. Според диаметрите, времетраене, нагряване и най-важното налягане на натискане, за съответно правене на коректна заварка. Ето вече времето е минало, махаме и притискаме. Хоп! В принцип този начин на обръщане е перфектна индикация за това, че заварката ще се получи качествено. Тук насетне трябва просто да се изчака времето за нагряване, да не се прибързва с махането предварително. Но когато видите такива обърнати, както се казва, уснички, това е индикация за прекрасна заварка. На 90-то колко време чакаме? 10 минути. 10 минути. Така че това представляват заварянето с топъл елемент на полиетиленови тръби за водопроводни системи в улици. И не само. Надявам се да е било интересно. А сега ще разрежем заварката, която направихме преди малко, за да видите защо всъщност това е най-здравата част на една заварена тръба.
успеем до края да го срежем. Ръчката на живото снимане. Ще стане още малко. Ако не даде вечния трион. Беше две. Дай сръчното трионче. Но, крайна сметка се получи. Ето това вече представлява, както виждате, абсолютно еднороден и два пъти по-дебел слой се получава, когато се прави челна заварка. Това нещо реално наистина се води най-здравото място на съединение на такива тръби. Поради факта, че тръбата наистина тук се е удебелила. Както казах, 8,4 беше ето го съотношението на 8,3. А тук в момента сме двойно повече. Тук вече сме на 16-17 мм. Тук при качествено изпълнена заварка просто няма какво да се случи, за да гръмне това нещо. Ако има дефектирала заварка, това означава, че самата заварка или не е нагрята достатъчно, или не е изчакана достатъчно време да изстине, или не е натисната според необходимото налягане на диаметра. Защото иначе ето, абсолютно перфектна заварка. Няма какво да се случи просто тук.